Търговските центрове бяха първите, които затвориха заедно с ресторантите и автошколите. В моловете бяха допуснати да работят само хранителните магазини, банките и бюрата за разплащания. На срещата в Министерски съвет присъстваха също министърът на здравеопазването Кирил Ананиев, министърът на икономиката Емил Караниколов и председателят на Националния оперативен щаб генерал Венцислав Мутафчийски. С колегите от една-две седмици Министерството на здравето, икономиката и щаба работим по тема как и вие виждате почти всеки ден по едно-две неща, по един-два бизнеса или спорни теми с много дискусии, с много медицински аргументи съумяваме да отработваме темите една по една. Помните, дори в много от държавите в момента говорите за разхлабване на мерките, в България въобще не бяха спирани. По време на срещата детайлно бяха разисквани условията, при които да бъде възобновена дейността на моловете, предвид борбата с разпространението на COVID-19 у нас. Вашия бизнес на моловете попадна под забрана поради няколко причини. Първата – климатична. Оказа се и спомняте, че това, което подплаши целия свят, беше системата за въздух в голямия кораб с много туристи. Бе изтъкнат също приносът на бранша за българската икономика, което налага въпроса за рестартиране на дейността му. Премиерът Борисов отбеляза още, че е задължително да продължи да се спазва балансът между постепенното възстановяване на нормалния икономически живот и осъществяването на противоепидемичните мерки с цел максимална защита на здравето на българските граждани.